яки игри, можете да проверите в Kinguin и да ползвате нашия промокод TGP за 3% отстъпка. И хора, какво става? Ние ще правим реакция на старите ни клипове. Да. Това са ни хора и ни от първите, така. Сега ето го първият ни клип, обаче нямам прави реакция, защото той е без звук, така че... Да, половината са без звук. Да, повечето от половината, дори от първите са ни без звук. Ето е това, е със звук. Да. Само, нека го пуснем. Здравейте, днес ще снимаме на Minecraft Minigames. Хора, направо не може да повярваме, че това сме ние. Чуй, Иво, окъпръс ти е на камерата. Да, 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 виждам. Ще видим след 2 минути и 30 секунди почваме. Така, хора, аз се казвам в YouTube Резо 5 вечер. Може да ми видите канала. Аз съм имал канал! Аз съм имал канал! Явно! Росен 556, Славко ми каза, имал канал. Той иска Росен 556, някакъв мега надъхания прави за първи път клип. Имал съм канал. Ето хора, доказвам ли ви както той казва във всеки клип. Ето от първия ми абонат, ето и ще третия ми клип или това е втория, не знам. Трети. Третия. И Роската е смени. Кога съм имал канал, е? Аз съм имал канал в YouTube, казва се Росен 556, моите ми видите канала. Кой е най-продобре? Чина. Тук сме били малки абонат. Това е между... 5, 3, 2, 1, 0, Тук съм на псувак. Тук е майната ти. С къв те лявон съм бил? Де не имам? Скача, бе! Тук ти ли си играл от моя тел? Или сме играли двама? Не, тук трябва ти да си играл. И то имало нещо. Да, аз ти бях вручил и тук да цъкаш. Дори три я имам, браво! Старали сте да ме оставите неща. Хора, сега не смееш, мама. Гледаме какви сме ги надробили преди 2 години. По-добре не дейте ги гледаш, да вземи тя повърнете. Вие в момента ги гледате с нас. Взимам браво, ча. Дружи? Добре. Тук съм знал как да игра Майнкрафт. С браво, чврака. С браво, чврака си е. Ай, защо ти взимаш, бе? Ти ги вземаш, не аз. Знам, аз съм да правиш. Няма да мога го убил, ако нямам толкова хубави работи. В момента ви превеждам хора, защото нищо съм. Значи така, аз съм бил на 10, ти си бил на 9. Човек. Аз съм ретар с минуци. После май по едно време някой ти беше звънал на домофона, че... Слежам да държи. О, това има хубави неща. Бягай от тук. Бягай от тук и не ме бави. Росен е можел да пее най-хубаво. Тя пее да се бави от кой беше. Какъв беше тоя, бе? Това е забра еко. Не знам, беше бах. Много е пееш. А, тия държата само гъде. Хора. Ако целя... Ако оцелява, тук ще е толкова. Като сега, а ти пак не може да говориш, пак се бъркаш думите. Лад, как вървете и бе? Да, шо бе. Да, сега е тук. Е, сега тук аз играя, защото някой ти бе за мен. Ти ме тапиш се, къде е това чест? Какво е? Не, не. О!
хора доста ютубъри са го правили, затова ние решихме да направим, да видим какво сме правили преди 2 години. Какви глупости сме вършили. Няма да е единственото клип, ще направим още такива клипчета. Ще видим още някои клипчета. Да. Не имам колко ми е още малко. 5 минути. Тук се го спомням този клип. Чехме да нукат сил и там не отрепаха. И се напсувах чрез толкова. Е, така във вите си. Да, и сега съм напсувал. Ти някакво, Тимса, направо на сра. Аз оттам вече викам Тимса. И напсувах, и напсувах. Ще ме е доста полезно, ако намеря. Тук няма нищо. Ей, повече ми се чуха. Не, тук са, някъде ще изкочи. Позади ми. Да. Някакъв баткан ме е сласил върху. Баба, Тимса! Тимса! Някакъв мингиш така това така на хи. Аз убих единия. Тук можеш да даш, но ще да избягаш. Аз убих единия. Баткан. Баткан на Стима. Баткан. Ей, лошо, убих. The best clip ever. Тук не говорим. А, е това. Мултиплеер ще рвадо. Проведи не снимаме мултиплеер, но оцелаваме на Майнкрафт. Опа, ще го видим. Били сме големи Майнкрафт. Да. Да, знаете всичко се поделя. Играя с... Когато да сконекнеш. Те, защото тук ти бяха зломнени. Тук играх от телефона на баща ми и звънаха на баща ми. А, да. Това беше телефонът на баща ми. Помня. Както знаете, играя с моя приятел Росен. На някакъв беге. Аз пак геймплей беге. Тук се пише Росен 556. Добре, откъде си го изкопал този канал, че не ми стана ясно, бе. Значи хора, край на клипа, ще проверим дали не се наймат към Розия 556. Рази 556. 556? Ко? Както знаете, играя с мой приятел Росен. Ще се пише Росен 556. Росен 556. Ще го видим. Не идва при мен. Дали не се ще имат такъв канал? Кога пак ти си имал YouTube канала, брат? Какво си измислил? То точно, защото нямаше бих причината да дойш мен, не знам. What? Брата му взена. Аз се движа от към, не знам. Аз винаги го приема. Аз ще направя една кирка с един мирджа да оти към. За какво? Да, е 20. Да, е 20 да се спасем. А, 23 за да се. И ще ни трябва. Колко ми ще това е? 4, те са малки, ако 4-5. Нали, тук аз нямам удостоверение и не можем да снимем повече от 15 минути. Бой, да, и как го правихме това нещо? Удостоверих се. Трябва да направиш удостоверение и... Тук без искам да цепна. Чайде, няма изход. И тук са... И така е то за шам да си направим къща тук, май. Да. Това е това. Ние тук сме играли без монстър, това е монстър. Ти знаеш къде беше? По входа ми. По входа ми, не помниш ли, бе? По входа ли го играем това? Да, във Внуков. Да, нямаш проблем. Ама до моята врата тук. Защото трябваше да хващам интернет. И бях с мазайци телефона. Да. Колко забили да сме били да играем на фона? Колко? 17. 17, аз мам 4. Отивам да взема Шарко. Шарко? Не беше ли Кол? Не Шарко. Шарколата, как се спомням? Шарколата! Беше от дърво? Да. Правиш се от дърво? Да, аз тогава
Брат, се най винаги взима шаркал, защото то е много по-лесно да правя дърво, докато кола, докато го намериш. Е, да, обаче си сега кашо. Не, бе, взимаш едно дърво и го печеш. Давай, бе. Трябва ми 9 камък за печка. 9 камък? Бях, 8 са, бе. 8 са, не са 9. Не знам, но... О! Когато не можеш да копаш сръчка, аз ще копай нагоре. Раз малко токли вече, още малко му остава. И ще пускаме един от най-интересните клипове. Това беше. Хецокър е. А, да! Мисля да изгледаме три клипа да проверим акаунта ни. Не има, и он е нашел на сайт. Ами е дисконект. Нашел на сайт има, еми и да, най-якия край на света е Ever. Така, тук не говорим. Тук изобщо не говори. Тук той играе с мене пак, а не говориш. Не говориш. Къде виж то? Нагоре още малко. Ето кой някъде пише. Аз спомням картинката. Давай, бе. Още ето тук. Нащия. Ето го. Тук се малък две минутки. Здравейте, сега ще ви покажа как да се направите хак на хедсета. Бати бебешкия глас. Сега ще ви покажа как да се направите хак на хедсета. Вижте колко време му зарежда. Вижте колко време му зарежда. Без тема роли. Вече без тема роли. Това не мога повярвам, ако съм ги помил. И сега спора клипа. Аз ще работя с програмата Луки Патчер. На, Луки Патчер. Тая програма вече носи много вирус. Да, аз дори защо не използвам, това не е забилата. Продължаваме с хак. Най-забилата програма, ама тогава съм е мислила за яка. Не сме при някаква апитна по 9 години, така че. И да, хора, ако не знаете, канала ни вече направи 2 години. Почти, още не съм. 22 или 23 февраля направи 2 години. Ама откакто е създаден, значи откакто снимам, мисля, че някой си юни трябва да първия клип. О, една година пише, че е от Clash Royale. Още малко ми правим. Да, казах. Не. Казах ти, че откакто снимаме, да, скоро ще ги направим. Обаче, откакто я създадем, вече направихме 2 години. Не, да. Това зареждане ви трябва интернет. Това не че ни да се инсталира, да трябва интернет, ама. Ти го бил си много бавен. Много. Абе, си я задържал тази ръка, не се виждам. Що спе? И това беше от мене. Довиждане. Да. Сега ще го пробва. Сега ще пробва хака. Той клип се го спомня много добре. Защото когато той го кача, веднага го гледах от навършенка. 130 гледам. Да. Откъде я знаеш? 9 хиляди поинта. 9 милиона, бе. И довържане, пак на якия край. Без Тивър и последния ще изгледаме ето Shadow Fight 2 турнамент. И ние ще снимаме Shadow Fight. Shadow Fight. Пак някакъв женски бебешки. Добре. Съм се снимал на 360p. И тук той е с хак. Тук бе с хак, ма е, да. Е, много ясно, бе с на магийката. Значи не, че не може да се направиш пак. Дори да сме с хак. Но обаче не. И не тиха бе почти демидж то, така че. И бронзът ти беше една от най-силните. Сега тук ще го ударя с магията на прошлото. Но ще го би. Всичката кръшвам за мен. Да, садко като го изтроша. Е, сега обръщаш се и му пускаш. Колко забил му да съм, че да съм играл Shadow Fight 2. Па, тази. Взема тройката. Да, тройката е по-добро, но не ми тръгва. Но мен не тръгва? Трябва е пълно пак, ама ме мързи. Но мен има кеп толкова. Вот. Това
Това са най-яките. И да видим Розен 556. Да има ли изобщо такъв канал? Или просто ме лъжили като някакви... Като някакви малки мишки, които не знам. Добре се, айде да пишем. Розен... Не. От петия етаж! А Русен е откъде знаеш, че от петия етаж е? И бъде проба е съединено. Да. Не, я проба е съединено. Сигурно е сестри толкова. А какви емигранти? Сигурно е сестри... Росем. Росем. Рошет. Ме също. Емигранти. Няма такъв канал, явно. Росен си фантазирал нещо. Да. И да, хора, това ще е, ако ви е харесал този клип, можете да го лайкнете, да се абонирате и да пишете коментари. Както да го споделяте, за не помагате, развиваме канала ни. И хора, до скоро. Довиждане от нас.